В Чирпан, родния град на големия български поет и революционер Пейо Яворов, бяха открити традиционните Яворови януарски дни. Огънят на неговата поезия беше запален в двора на къща-музея Яворов и пренесен от ученици до паметника му в градския парк, където бяха поднесени венци и цветя. Тази душа, голяма, нежна, това сърце пламенно, този гениален поет, те са български, на всички българи. Но честите Чирпан, защото има за син този гениален поет. Днес ние 142 години по-късно с огромен респект, уважение говорим за Яворов, за патриота на първо място, за родолюбеца, за поета, за гения. Във военния клуб се състоя премиерата на книгата «Непознатият Яворов», която съдържа 19 новооткрити документа на поета, сред които и три неизвестни досега негови стихотворения. Всички те са разчетени от доцент доктор Милкана Бошнакова. Всички документи са от 1912 година. Да, до сега се смяташе, че Яворов престава да пише поезия след 1910 година. Тези документи оборват тази идея. Ценните документи, публикувани в книгата, са откупени от фондация Яворов в началото на годината от колекционер в София. За целта са били необходими 27 000 лева, осигурени с помощта на Георги Първанов. Президентът на България от 2002 до 2012 година неведнъж е оказвал съдействие на музея на Яворов. Когато се разбра, че държавата не прави, уви, за сега нищо, за това, че се подготвя само едно издание, което само по себе си е едно много силно събитие, тогава поех ангажимента, развъртях на няколко бизнесмени и се оказа, че все още дарителското чувство в българския бизнес не е отмряло. Откликнаха хората и господин Манджуков беше този, който даде необходимата сума и в резултат на това ние имаме едно събитие, което откровено, силно, красиво допълва днешните Яворови тържества. Според Георги Първанов, дарителите в България като цяло намаляват и е необходим специален закон, който да стимулира дарителството.